Днес бих искала да поговорим за естрогените и какви са най-често срещаните симптоми при намаляване на отделянето на естрогени от женският организъм. Аз съм доктор Борислава Попова, акушер-гинеколог, член съм на Международното дружество по менопауза и съм сертифицирана за изписване на биоидентична хормонозаместителна терапия. Естрогените най-често ги свързваме с фертилитета, репродуктивното здраве, но реално погледнато естрогенни рецептори има в абсолютно всички клетки в женският организъм. Така че те оказват въздействие не само върху репродукцията и са важни не само за репродукцията, но те са важни също така за сърцето, за мозъка, за костите, за мускулите. Кои са най-честите симптоми при естрогенен дефицит и намаляване на естрогените? Много важно уточнение. Не е задължително да сте в менопауза, да сте на 40 и 50 години. Можете да сте и на 30 години и да изпитвате симптоми на естрогенен дефицит, както и при момичетата с поликистозни яйчници. Едно от най-често срещаните оплаквания, това е промяната в кожата. Прави впечатление, че кожата ви е по-суха, че порите са по-голями, че имате отпускане на кожата. Имаме промени в кожата не само на лицето, но абсолютно в цялата кожна покривка на тялото. Защо е така? Естрогените са важни за синтезата на колаген, също така за хидратацията, за задържането на водата в клетките и другото, което е много важно за микробиома на кожата и не само на кожата. Знаете, че човешкият организъм не е стерилен, ние имаме микроорганизми по всичките си, не само кожни повърхности, имаме и в червата, и в влагалището. За нормалния микробиом имаме нужда от естрогени. Така че едно от най-често срещаните оплаквания е промяната в кожата. Другото често оплакване е изпитвате топли вълни и нощни изпотяване. Защо е така? Естрогена е нервотрансмитър и всъщност в зоната на терморегулация в мозъка той определя едно оптимално ниво на температура, при което ние се чувстваме добре. И когато количеството на естрогена е нормално, ние се чувстваме добре в един температурен диапазон, да речем между 20 и 25 градуса. Но когато количеството на естрогена намалее, този температурен диапазон се скъсява, намалява и съответно ние вече се чувстваме добре между 20 и 21 градуса. При всички останали температури започваме да изпитваме така наречените топли вълни, които могат да бъдат провокирани от външни фактори, от прием на вино, от стрес, от напрежение, от недоспиване. Изпитвате вътрешно загряване, затопляне, в буквалния смисъл на думата изгаряте, чувствате, че все едно пожар гори във вас. Това нещо продължава в рамките на минута, максимум 2, изпотявате се и това е един от много често срещаните симптоми. Не е задължително през целия месец да го изпитвате, възможно е само около определени дни от цикъла. Друг симптом, който е свързан с намалените естрогени, това е промяната в настроението. Това е така, защото естрогенът е много важен за синтеза на серотонина. А серотонина знаем, че това е хормонът на щастието. Когато имаме намален серотонин, намалена секреция на серотонин вследствие на намален естроген, може да имаме промяна в настроението, да сме по-раздразнителни, по-докачливи, също така можем да бъдем по-депресирани от едната крайност в другата крайност. Това всичко се дължи на намаленото количество естроген. Така че това е също много често срещан симптом. Друг много често срещан симптом е промени в менструалния цикъл. Прави ви впечатление, че менструалният ви цикъл е станал по-оскъден. Това е така, тъй като имаме нужда от естроген, за да може да се образува ливицата в матката, която ние изхвърляме всеки месец във вид на менструация, така наречения ендометриум. Когато естрогенът е малко, ливицата, която се образува е малко и това, което ни прави впечатление, че цикълът ни е бил по 4-5 дни, в един момент започва да става по 1-2, по-оскъден, във вид на зацапване. Възможно е също така да имаме и удължаване на интервалите между циклите. И последният и много чест симптом е усещането за вагинална сухота. Имате чувството, че влагалището ви е сухо, в резултат на което половите контакти са болезнени, изпитвате дискомфорт, развивате по-често възпаление на влагалището, колпити, имате дразнене при пишкане, не се чувствате комфортно, имате усещане за изтръпване,
Всичките тези оплаквания се дължат на намалената лубрикация във влагалището и, както вече казахме, нарушения микробиом вследствие на намалените естрогени. И сега бих искала да обобщим най-честите симптоми, свързани с намаленото образуване на естрогени. Това са топлите вълни и нощните изпотявания, промените в кожата, влагалищната сухота, промените в цикъла, скъсяване, удължаване и оскъдност и промените в настроението. Ако изпитвате някои от тези симптоми и се чудите дали имате естрогенен дефицит или имате някакви оплаквания, можете да се свържете с нас за първична консултация по отношение на вашето хормонално здраве в Холия Гей. Заповядайте!